Едва 10 милиона евро са обещани на България от Европейската комисия за възстановяване от наводненията през 2014. В същото време нанесените щети са изчислени на близо 390 милиона евро. Тук трябва да отбележаме, че и за съжаление България даде и човешки жертви в тези природни катаклизми, които не могат да бъдат купени, не могат да бъдат изплатени тези животи по някакъв начин. Парите, които ще отпусне Европейската комисия, са от фонда за съпричастност. Сумата обаче е близо 40 пъти по-малко от това, от което се нуждае България. Това не е съпричастност, нито европейска, нито чисто човешка, защото подобна минимална сума, която те първо ще бъде отпускане на нашата държава, според нас е недостатъчна. Според народния представител, фактът, че не може да се разчита на Европейския съюз, отново поставя на дневен ред въпроса за ползата от членството на България там. Има ли нужда България да е член на Европейския съюз при подобни условия? България е най-бедната държава в Европейския съюз, България е най-ощетената държава в Европейския съюз. И ето един пример, който може да се види по отношение на обезвредяването на финансите относно изминалите природни бедствия в България.